Здравейте! В това видео ще плетем нови, необичайни, ажурни вертикални пътечки. Цветният мотив на тази плетка съм използвала и в други видеа, например това. За разлика от тях, този модел включва и нов ажурен елемент, който прави плетката типично лятна. Схемата е от 4 реда, 5 бримки в декоративната пътечка и 2 опакови за разделител. На мострата имаме и 2 допълнителни бримки за симетрия. Започваме. Първи ред от лицевата страна. Имаме 2 бримки за разделител, след което следват 5 в пътечката. Тук плетем последния начин. Една лицева, от средните 3 правим 3 нови бримки, обръщаме първите 2, за да стане средната централна и изваждаме 3 бримки. Лицева, наметка, лицева, след което една лицева. И отново 2 опакови, една лицева, 3 от 3, като първите 2 ги обръщаме, сменяме им местата. Лицева, 3 опакови, една лицева, сменяме местата на първите 2, втората става централна, изваждаме 3 бримки от 3, лицева и 2 опакови за симетрия. Втори ред от опаковата страна. Тук плетем 2 лицеви и 5 опакови. Втори и четвърти ред са еднакви. 2 лицеви, 5 опакови. На третия ред сме от лицевата страна. Започваме с 2 опакови, след което под първата бримка на пътечката слизаме 3 реда надолу, където е предната дълга бримка. Влизаме в нея и изваждаме една дълга, след което правим лицева свивка с наклон дясно. Централната бримка лицево, след което е лицева свивка с наклон вляво. И изваждаме дълга бримка тук от четвъртия ред надолу, защото вече изплетахме горната бримка. Редовете от 3 станаха 4. На практика са симетрични. И повтаряме 2 опакови, изваждаме една бримка, свивка вдясно, централна лицево, свивка вляво, изваждаме дълга бримка. Тези дълги бримки правят новата ажурна част в пътечката. 2 опакови, една дълга, свивка вдясно, централна лицева, свивка вляво, изваждаме дълга бримка. И така до края на реда. И четвърти последен ред. Абсолютно същото, като във втория плетем 2 лицеви и 5 опакови. 2 лицеви, 5 опакови.
Тази интересна плетка с иновативен ажурен елемент има нежен и привличащ погледа релеф и е идеален избор за лятото. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!